Ете. Нека първо да изчистим този въпрос с името Боян или Баян. Ами, зависи какво е чел авторът, който е писал, защото в латинските извори се споменава Баян. Така. В гръцките и българските винаги е Боян. А защо в латинските е Баян? Защото за латинските извори, в частност за франките, много актуална е била темата за аварите. Както знаем, Карл Велики унищожава едната част на техния хаганат, Крум присъединява другата. И каганите на аварите често носят името Баян. Дори има идея, че Бад Баян, един от синовете на Канко брат, е кръстен на аварския каган, че има сродяване и така нататък. Та в случая с войната на буквите ние имаме доста добро следване точно на версията на латинските извори, където синовете, да, и където синовете на Симеон всъщност са двама. Както знаем, те не са двама, а са четирима, чии щерки има. Много любопитна история. От няколко дни най-обсъжданата тема в Бургас не е свързана с предстоящите избори, нито с бума на заболели от COVID в областта, а с появата на един паметник на Централната алея на Морска гара. На монумента липсва името на автора, както и подробности за увековечената фигура. За сметка на това, до вчера на гърба на постамента беше издълбан ето този знак на ъгъл и пергел, за който се знае, че принадлежи на масоните. Скат видя, че днес знакът е зацапан и заличен, което повдига още въпроси. Открихме автора на въпросния паметник и се опитахме чрез него да намерим отговори, какво е посланието и кой е поръчителят. Интервю обаче ни беше отказано. Не, доста ваши колеги ми звънеха. Просто не искам да давам още повод на хората, които не знаят кой е Боян. Оказа се, че това е паметник на Боян Магесник, за когото има сведения в исторически хроники, че е бил син на цар Симеон I. Каква е връзката му обаче с масонството е още по-труден въпрос. Нас автора на творбата научихме, че лично той е заличил масонския символ. Просто реших, че няма смисъл да натварвам хората с различни неща. Спорният паметник се намира на територията на държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. Затова там отправихме въпросите си, най-важният от които е спазен ли е редът за поставяне на паметници в градска среда в случая. Отговорите очаквайте скоро. Сега носите ни и прототип на статуята, която беше демонтирана в Бургас, ако не се лъжа, 2021 година. Така, това не е точно прототип, е посттип, ако може така да го нарека. Това е една статуя на много известния, между другото, не само у нас, скулптор Георги Андонов, който я направи в плътно следване на западните извори и византийските извори отново. Защо е с вълча и човешка глава? Ами защото според изворите Боян можел с лекота да се превръща във вълк, куче и във всеки друг звяр. Ако беше прочел и руските, той ги е чел, само че всяка триизмерна форма има някакви ограничения, трябваше да има и криле, защото според руската версия той може и, това, и да и лети. Точно така, там предимно лети всъщност Боян. Защо беше демонтирана статуята? Формално, защото започна да се руши патината, която е изключително фина и прочее. Защо започна да се руши патината? Защото започнаха атаки срещу произведението с опаковането му, само че не артистично, с протести на бургаските граждани, което децата се плашили от него. Напротив, децата намират в тази фигура един... Тоест дори в ден днешен, в 21 век, той продължава да е такава противоречива фигура. О, категорично. Категорично противоречива фигура. Сливенският митрополит Йоанникий настоява за демонтирането на скулптурата на Боян Мага, която се намира на територията на Морска гара в Бургас. Това стана ясно от изявление на негово високо преосвещенство, адресирано до областния управител, кмет
кмета на Бургас и до изпълнителния директор на пристанище Бургас, публикувано на сайта на Сливенската митрополия. Владиката смята, че статуята е провокация към естетическата среда на Бургас, поругаване на православието, и настоява бъдещото откриване да бъде анулирано и да не се поставя на публични места в епархията, чието архипастир е той. Според него, Боян Мага не е личност с национална или местна историческа значимост, а е с оскъдна и неясна биография, символ на антидържавно и антицърковно мислене. Статуята била пропаганда на магическите практики, окултизма и сатанизма. Междувременно в СКАТ пристигна и отговорът на пристанищна инфраструктура. На въпросите ни, спазен ли е редът за поставяне на паметници в градска среда в случая, че е решението за поставянето на паметника на входа на зоната за обществен достъп? Кой е одобрил идейния проект на паметника? Вярно ли е, че по постамента на паметника са изписани масонски знаци и защо единият от тях вече е замазан и прикрит? Какво символизира този паметник и каква е била идеята да бъде поставен на входа на морска гара? Получихме литературно-историческа справка за личността на Боян Магесника. ДППИ не е финансирало проекта. На постамента няма изобразени масонски знаци. Декоративната пластика е произведение на изкуството и крайната й визия е авторско решение, гласят лаконичните отговори на пристанищна инфраструктура. В християнски контекст това е първата легенда. Тя ще бъде мултиплицирана многократно. По-късно ще бъде наречен меча на Карл Велики, след това ще бъде преди него, разбира се, на Карл Мартел. Само че меча на Карл Мартел ще стане известен чак по времето на Жана Дарк. Мечът на Карл Велики Монжой, нали, моя радост, ще стане известен 3 века след смъртта на владетеля. Нашия меч е изпратен на папата и не само, че е изпратен на папата, но веднага е поискан писмено от франкския крал. Това е магическия крал пар екселанс с магическите оръжия. Кой е бащата на Боян? Ами това е Симеон. Симеон много държи да минава за изключително християнски владетел. Неговите делегации обаче са облечени по същия начин, по който ще бъдат облечени и делегациите на Петър. Те са облечени с едно облекло, което по-скоро е съблекло. Това е облекло на жрец. Това е облекло на човек с свръхестествена сила, в частност на колобър. Боян не е нищо друго, освен колобър. Тоест, виж, български жрец. No! Дали е християнин? Разбира се, че е християнин. Той е Вениамин, а е Боян, защото е колобър. Значи Боян, както най-вероятно и Борис, не са имена, те са титли. Точно това не може да се разбере от по-голямата част от изследователите на богомилството и в частност на Боян Мага. Богомилството има точна дата на създаване от Боян и тя е 12 срещу 13 април 928 година. Мястото е църквата Света Параскева. 21 човека плюс Боян. 20 човека, т.е. кръгла маса и така нататък. Дали е създател на богомилството? Категорично не е създател на богомилството. Богомилството съществува доста преди Боян. Боян е поредният, виж, посветен, какъвто е по-богомил, какъвто ще е Василий Врач, каквато ще е Ирина Солунска и така нататък. Да говорим, че отишъл и се запознал в Сирия с някакви сирийски мъдреци, защото това е версията, която говори. Да? Богомилството е представено като едно народностно движение. Приписват му се едни митологични трима сирийци, които идват от някъде, обучават така наречения принц Бениамин или Боян Мага. Появява се един поп-богомил, който се оказва, че се казва Еремия. И така нататък. Дори опита, който доцент Веселина Вачкова опита да направи за реабилитация на смисъла на богомилството, като го изведе малко по-дълбоко в историята от боносианството и от делото на
поноси същия той Теофил, откъдето идва идеята за Богомил, само подсказва, че ние възпроизвеждаме една неистина в желанието си да не си задаваме неудобните въпроси за българската история, но и за българската психологическа същност.